повода за днешната пресконференция са дейностите, които в качеството си на председател на Общинския съвет предприех от името на ръководството на общината, а във връзка с изграждането на нов временен граничен пункт в Цариброд, каза Джуров и добави. Който ще могат да използват предимно царибродчани, които работят и следват Република България, а разбира се и другите граждани на община Цариброд. Преди повече от 3 месеца нашата последна инициатива, която отправихме до сръбското МВР, беше при Желко Йович, сръбския посланик в София, и той я предаде на Българското министерство на вътрешните работи и до сега още нямаме отговор. Поради това вчера договорих и направих няколко срещи. Първата среща беше в Изпълнителната агенция за българи в чужбина. Там се срещнах с Райна Манджукова, директора на агенцията и нейния екип. Запознах хората от агенцията с нашата инициатива. Те ни дадоха подкрепа и обещаха, че винаги са на разположение на община Цариброд да ни осъществят контакти и срещи с други компетентни органи в Република България. Другата среща направих в областната администрация, където се срещнах с Младен Маринов, народен представител от парламентарната група ГЕРБ СДС, и Юлиан Леков, областен управител на София област. Там говорихме за някои по-конкретни неща. Те даже казаха, че ще дойдат в Цариброд, защото искат да се запознаят с самата локация, която сме ние като община Цариброд предложили, относно сръбската страна през Сръбското министерство на вътрешните работи и през Министерството на външните работи, относно чрез посланика Желко Йович. Също така господин Маринов и господин Леков ми обещаха, че в рамките на своите правомощия и в рамките на възможното ще говорят с компетентните органи в Република България, относно с министъра на вътрешните работи, колко по-бързо да получим положителен отговор за нашата инициатива. И последната среща, която направих, беше точно с сръбския посланик Желко Йович. Предадох му благодарност на кмета на община Цариброд, благодарност на община Цариброд за това, което до сега направи, а с една единствена цел, това е изграждане на нов временен граничен пункт край Цариброд, където през лятото от 15 юни до 15 септември ще могат да минават царибродчани, както вече казах, предимно работници и студенти, които следват в Република България. Това, което ни очаква следващите дни, седмици и месеци, а надявам се колко по-бързо да получим положителен отговор от българското МВР, са редица срещи, договори, разговори, защото следва проектиране. Може би ще се наложи и отчуждаване на имоти, доколкото българската страна предложи според те по-подходяща локация. След това обявяване на търгове, на обществени поръчки, изграждане. Най-накрая, разбира се, очаква ни откриването на граничния пункт, сподели Джуров.